Здравейте, хора! Ние ще играем на Murder Mystery 2, защото съм самичък и нямам приятели. И никой не иска да си играе с мен, защото всички ме мразят. И нямам приятели, които ме харесват, за достатъчно, че да си играят с мен, без аз да ги питам първи. И съжалявам, много ми, много съм емоционален тази тема. Ще се върна като започне играта. Не, да, добре. Добре. Как ви минава лятото? Напишете ми в коментарите. Този убиец. Това да бяга. Или ще умра. Той не ме вижда. Да отида да завършат. Отива. Той не ме видява, ще му убие. Къде е оръжието? Не знам, ето го. Ами ще го убие. Вярвате ли в мен? Добре. Той убива някой, аз не знам къде е. О, ето тук навън. О, не. Айде. О, не. Ма вижте го какъв е нисък той. О. Собак. Добре. Ами, до следващия рунд. Следващия рунд започва, хора. Надявайте се да се падне някоя добра роля. Ами... Кое ви е любимото животно? Аз харесвам лисици. Да. Хора, тази е шериф, хора. Не! О, умрях, не! О, не! Да, до после. Хора, този е убийца. Този е убийца, хора. Внимавайте. О. Един сериален си човек. Няма да ме убиеш. Няма да ме... Добре. Хора, вижте, спечелихме. Добре, чао. Хора, аз много харесвам ето този мап. Искам на него да играем. Вие искате ли да играете с мен? Който иска да играе с мен на нещо, да пише в коментарите. Стискайте палци да се убият този път. Не съм убиец. Телепортирах се, хора, знаете ли го? Този мап, че може да се телепортирате в него. А знаете ли това място? Това място преди много се криех, като играх Murder Mystery 2. Този какво носи? Сладолет. Ще използвам функцията за... О, не, ами няма да използвам никаква функция. О, да. Благодаря ти, господин Айман 1-2-3-9. Ще да използвам функцията за разговор в Roblox, за да контактувам с моите съборници, да разкрием кой е убиеца
колкото се може най-бързо, за да можем да не умрем. Кой мап искате, хора? Аз ето то, защото те си са нови мапове и аз не ги разбирам. Който иска да играе с мен на нещо, да ми се обади или да пита, започваме отново да играем рунда. Надявайте се опица да поднася, не съм аз. Хора, какво? Тази полетя? Видяхте ли? Тя е като прилепче. Да се опитам ли да я охажвам, да я заговоря? Хей! Не искам да говоря. О, не, тя тръгна да ми отговаря. Страх ме, приятели. Застреля някой. О, браво, бе! Good work, brother. Very nice aim. I am proud. На баш, че му вдигнах егото на този. Той е някакъв герой от някакво аниме. Аз не го разпознавам. Я чакайте, ето по този. Не знам. Който знае кой е този, да ми пише в коментарите. Аз не го знам. Няма да това. Добре, ще си използвам микрофона. Напишете ми в коментарите какво да кажа. Убийците, не. Hello. Bye now. Goodbye. Хора, харесва ли ме? Май не ме харесва. При вас, кога знаете, че някой наистина ви харесва? Смисъл, не че нали ви харесва, ама какво е човек? Този е убиец. Помогнете ми. О, майко. Хора, вие как се чувствате? За... Какво е мнението за тези... не знам на български как е... Pronouns. Ама не тези, нали... най-важните три. Също... най-известните. Ами за тези... необичайните. Дето даже използват и съществителни имена. Според мен не са много, няма смисъл за тях. И ако нали ги използваш, просто не може да се взет на сериозно, защото например, ако е някакво съществително, няма да можеш да го използваш извън английски език или някакъв такъв като нали като английски, например на български, ако е да кажем, аз не знам, не съм човек, нали, който би ползвал такива работи, не знам какви биха ползвали. Да кажем автомобил е, в смисъл, само съществително има род. И нали е мъжки род и нали пак е като да си даваш пол, а не или според мен, нали, не е според мен, аз така го виждам, да, това значи според мен, че нали тези местоимения, които си дават, нали, ако са съществителни, няма смисъл, защото нали местоименията си ги дават хора, които нали не искат да падат в нормите на половете. Полови норми, не знам как се казва.
Ти не ме видяха, нали? Май тази ме разбра. И, нали, да, не искат да спават, ама, нали, ако е мъжки род, ще се даде пол. В смисъл, ако е... Да, сванахте. Мисля, че сванахте. Защо хвърлям? Уху. Айде. Аз сега няма да седя на оръжието, защото не съм... такъв. Ами добре, толкова за видеото, писна ми. Чао, да.